Хайде да отворим моята поръчка от Елена Арт. Стойността е за около 1000 евро. Нека да видим какво има вътре. Но първо ще си разчистя, за да се вижда. В учебната зала сме. Днес завърши начално обучение по маникюр, педикюр и ноктопластика. Финализирахме успешно. Доста емоционално беше, както за мен, така и за Криси. Скоро ще ви покажа отзив от нейното обучение. А сега нека да отваряме. Коя жена не обича да разопакова? Между другото, много се опасявах, че няма да ми дойде днес моята поръчка. А утре много рано сутринта ще пътувам и няма да ми има една седмица. А исках да ги получа, за да мога да ги изпратя на моите курсисти, понеже си чакат поръчките. Много добре са опаковани, между другото, и на мен ще ми коства време да ги отворя, да ги наредя наново, за да ги подготвя за тях. Има поръчка и за салона. Аз добре вадя, обаче да започнем с неопакованото. Мале. Вижте само колко много гелове има. Честно казано, много бленувах да дойдат всички гелове, защото дълго време ги нямаше. И работихме с това, което имаме. И наистина много страдахме вътрешно, защото обичаме да има изобилие в салона за нашите клиенти, а и в залата за курсистите. Откъде да започвам? Builder Gel 0010 Фрида. Това ми е един от фаворитите. Ярко цикламен, така че ако не сте го пробвали, сега е времето за това. Builder Gel от серията Light Cowboy 0006. Няма да ги отварям в момента, да ги разопаковам, понеже някои, както казах, са за салона, някои са за поръчки. Но, майко, какво голямо количество. 0017 Джоан. Значи, ако си мислите дали можете да заредите почти основно, да, можете. С гелове със сигурност за 1000 евро. 0005 Sunset. 0012 Диана. 0038 Vision. Това е много блестяща серия. Заредила съм общо взето за салона от работи, от гелове, които сме имали, но дълго време ги е нямало, и попълних някои липси с нови гелове. Builder Gel 0016 Hedi. Геловете на ДНК се различават. Не са едни и същи като консистенция, така че когато някой ме пита какво да избере, първо го консултирам и го питам каква е техниката му на работа, каква е бързината му на работа, и спрямо това би го насочил и за какво най-вече ще го използва. За изграждане, за укрепване, за да може да го консултирам, защото наистина гамата на ДНК е супер богата и наистина може да се изгубите. Има билдър гелове, има лайт серия, има мус гелове. Сега да не пропусна нещо, но вече доста разшириха гамата си, така че има специфика, всеки един продукт, как се използва и какво е неговото предназначение, за да не казваме след това, нещо се случи, има проблем с смяна на формулите, не ми държи както ми държеше преди. Да, понеже всеки гел си има някаква техника на работа. И не случайно ние като инструктори получаваме техническо досие, което е описано всичко. И за това сме ние инструкторите, за да дадем съвет и да помогнем как се работи с определен продукт. Продължавам 0019 Маргарет. Може да ги видите всичките на сайта на Елена Арт. Има снимки. Аз ще помоля момичета в салона също да направят видео, за да видите кой цвят, какъв е в действителност, защото малко на снимки се променя самата от светлината, от обработката и се променя самият цвят или нюанса на цвета. 0006 Мус. Това е бледо розово с частици. Също е много сладко, много харесвано. 0007 Пинк Полен. Това ми е също фаворит. Бледо розово с частици. Много нежни, много ефирни. Мус 0004 Angel. Млечно.
Млечно бяло, разбира се. То върви целогодишно. Builder Gel 0009 Ice Kiss. Това е млечно бяло с едни такива като фолия вътре, частички. Много е красиво. 0030 Hollywood Glow. Това е със светоотразяващи частици. 0014 Лесия. Това е цветна основа 0040 Romantic. Взела съм за салона голяма разфасовка, защото много бързо им свършват малките опаковки. 0008 Фелнис, не знам как се произнася. Мария. Ръбър база, която е в много удобна опаковка и ви съветвам, който не е изпробвал да изпробва, защото това нещо е върха. И понеже имаше такъв казус при нас, има едно пластмасово защитно, което се маха и искам да видите, когато ви намалее много продукта и се вземете нов, ето вижте, как няма тръбичка, която да влиза вътре, а си е така. И от вакуума самия продукт излиза на повърхността. И когато този продукт намалее и случайно не излиза отгоре, тогава си отваряте новата опаковка, тази не я хвърляте и когато намалее малко от следващата опаковка, изсипвате течността, която е малко, в другата допълвате и така нямате никакъв разход на продукт. Когато отворите това силиконовото и натиснете, тогава излиза ръбър базата и можете с четка за гел, да речем, да си разнасите продукта и на курсистите им е много по-удобно. Вижте каква красива, хубава опаковка имат. Още един гел Диана. Също много мой любим гел е 001 Wild. Това е между млечно бяло и леко лилавещо. Наистина много, много красив цвят. Мус 0009. Още една ръбър база. 3 в 1. Задължително, когато подготвям ногтя, използвам него. И за лепкав слой, и за работа с акригел. 0004 Satin, също много приятен цвят. 0004 Desert. Леко жълта нотка има в него. Още един. Гел желе Whisper за доизграждане, за укрепване на свободен край. Charm. Топ гела според мен. Charm много се използва за френски маникюр, телесно, има леко полупрозрачна нотка, много универсален цвят. Анджелина, също много мой любим продукт. Аз за много гелове ще ви кажа, че са ми любими и наистина е така. И най-често с тях съм работила. Има много нови цветове, които сега поръчвам и тепърва ще изпробвам, така че мога да имам нови любимци. Но геловете на ДНК ми харесват, защото се самоизравняват, работи се лесно и могат дори някои гелове да се адаптират спрямо работата на курсиста или на маникюриста. Да речем, мус геловете са много специфични, понеже когато ги отворите и обърнете, няма да се разсипят. Наистина са като желе. Но ако сте маникюристи, които имат добра скорост на работа и разбъркате бурканчето, самия продукт се втечнява. И също така, зависи от работата върху ногтите. Слагате си капчица върху ногтите, започвате да разпределяте. Колкото повече започвате да въртите самия продукт, се втечнява. Това е за музгела. Затова казвам, че има разни специфики, така че може да се задавате отдолу въпросите и периодично да качвам видеа, за да можете да се информирате в дълбочина, да се запознаете с продуктите на марката. И също така, като инструктор, имам промокод EVI10, който ви дава 10% от почти всичко ненамалено на сайта на Елена Арт, така че ако си направите една хубава голяма поръчка, значително ви намаля цената. Продължавам с цветна основа 0021 Sunny. Цветните основи като цяло са голямо преимущество. Аз когато започнах в сферата,
нямаше и наистина, който е работил преди 8-10 години, знае какво е да направи френски маникюр с полупрозрачна основа, да нанесе 2 слоя, да изпече, да направи френския. И бялото на френския беше много неприятно. Налагаме се по 2 пъти да нанасям бялото на френски маникюр, което е кошмарно. И наистина самата процедура значително се увеличаваше, а сега цветната основичка нанасяш, лекичко изглаждаш, не се насъбира с цветната основа, не слагаме много продукт, само заглаждаме, но вече има и доста пигментиране, което ни дава голямо преимущество и ни спестява близо, всеки зависи как работи, но между 10 и 10 минути и половин час, зависимост от бързината, с която го прави и зависи на какво ниво е в професионалното развитие. Гел, Builder Gel, отново от Light серията 0007 Texas. Цветна основа 0029 Naked. И понеже отново се използва много, затова е в голяма разфасовка. Онези, които съм използвала в малка разфасовка, значи ги няма в голяма. За салона вече основно започвам да вземам големи опаковки. Вече много специфични цветове вземам малки, за да видим дали ще се хареса, дали ще се използват и чак тогава, но основните, които са розово, телесни, основно си ги купувам големи. И момичета в салона им е много по-лесно да използват такива кутийки като за гел. Буфер пили. По принцип, да, за буфер пилите може да се вземете от други сайтове, много по-голямо количество, много по-ниска цена. Момичетата в салона изрично ме помолиха да взема от тия буфери на Елена Арт, понеже издържали доста по-дълго време. Честно казано, не съм обърнала внимание. След като ме помолиха, аз им вземам. Иначе, да, може да ги вземете от всеки един сайт, където ви е изгодно. Builder Gel Pink Pollen. Вземам 2 маркера. С тях, знаете ли какво правим? Когато се учим на маникюр и на изграждане, си бележим дължината на ногтя, понеже мерим с линейка. И ако не ми вярвате, днес съм нареждала изцяло на ново бюрата. Може да коментирате дали искате да ви отворя, да разискаме, ако ви е интересно, какво съм заредила в шкафовете, какво най-често се използва. И също така мога да ви дам някаква идея за вашия салон или за вашата учебна зала. Но ако не ми вярвате, сега ще отворя. Вижте какво има. Линейка. Понеже когато се учим на маникюр и окото ни свиква с милиметри, сантиметри, задължително кара моите курсисти да използват линейка, за да бъде спрямо пропорциите, защото маникюр не се прави на око. Има си ясни схеми, ясни пропорции и много държат да се следват. Но това беше отклонение. Ето за това ни трябват маркерите, защото нашите се изхабяват. Така че слагам по един маркер по бюрата. Какво друго има? Аз даже не знаех, че има нещо такова. Това са тампони, които са напоени с спирт. Идея си нямам даже какво представляват. Даже не знаех, че съществуват на сайта, честно казано. Но моя курсистка ги е видяла. Ето е така, единично опаковани са. Малко ми приличат като на лимонените салфетки в ресторантите, когато едете риба. Може би за обработка на ногтите, за почистване, нещо ако трябва да се дезинфекцира или каквото друго приложение му измислите. Така, махам кашона и сега започваме да разопаковаме. Това е олио, понеже ще пътува, няма да го отварям. Това е хидратиращо олио, масло за кутикули. Между другото, колкото пъти да съм поръчала от сайта на Елена Арт, а то се случва доста често. Тепърва започвам с подобни влогове, но истината е, че, не знам, поне няколко пъти в месеца получавам поръчки и нито веднъж не е дошло нещо счупено, повредено, разлято и така нататък. Така че да ги похваля. Да ги похваля хората, които работят в склада, хората, които обработват поръчки, хората, които вземат поръчки,
хората, които ни носят поръчките и като цяло за целия екип, защото наистина са невероятни. Fast Gel Oxford. Наскоро споменах, че съм си купила няколко и всъщност са идеални за работа на 4 ногтя. Ако сега сте начинаещи и искате продукт, върху който да имате контрол, това е. Това е твърд продукт, изисква мека подложка от мека база, да речем ръбър база, файбър база, мултибаза. Полимеризирате и отгоре изравнявате ето това. Ще ви даде здравина, а в тънък слой е мека еластична, така че не се притеснявайте, че някъде може да има счупвания, дори ако укрепите на натурален нокът. Oxford 0012 и 0018 и топ лак на Joya. Сега ще дойда да ви покажа отблизо. Ето ги и отблизо. Геловете не можах да ви ги покажа, за да не ги отварям, но фаст геловете мога. Вижте колко са красиви и са доста гъсти. Затова казвам, че можете да работите или 4 ногтя едновременно, или за маникюристи, които нямат много добра бързина в работата. Направо идвам да ви показвам още неща, може би ще ги изкарам всичките. Това са дехидратори, 3 броя, няма да ги разопаковам, но всичко друго ще покажа. Започвам с първата партида. Цветна основа. Когато е написано Cold, това означава, че е цветна основа. Ако е написано Color, означава, че е цвят. Ако е гел, значи гел. Когато е Fast Gel, е гел в бутилка. Може да се ориентирате по цвета и отгоре. И шишенцето горе-долу показва, но най-показателна е лепенката. И да не ви държа в очакване. Много е сладко. Това е млечно бяло с частици, които са оранжево-розови, синички, много сладки. Mellow 0062. Същото, само че розово. 11А Happy. Това е също един от фаворитите ми. Млечно бяло, обаче вътре е с като накъсани фолия. Има розово, синьо, златисто. Цветните основи са подходящи за къси ногти. В никакъв случай не ги слагайте в дебел слой. Следващото е 0012 Shining. Телесно с много фин брокат. Също ги използваме и за педикюр, но в много тънък слой като лак. 0056 е следващата база. Млечно бяло с розово, синьо. Малко е подобна на първата, но въпреки това се различават. 019. Също моя любима, бледо-розово с едва доловими частици. Това и за педикюр стои много чисто, много елегантно и много красиво. 0008 Magical. Телесно с такива като холограмни частици. Единственият му минус, да, много е красив, много е универсален, обаче е доста гъст. И това на мен лично не ми харесва. Но иначе е много красив. Но е гъст заради наличието на много коктейл. Идеално за лятото. Млечно бяло, полупрозрачно с частици. 0030 Luxury. Телесно. Отново с много финни частици.
0039 Sensual. Много иска голяма разфасовка, но нямаше. Млечно-розово, между млечно-бяло и млечно-розово. Много е сладко. Направо ми идва да го изям. 0024. Много харесван цвят, особено за пролета, за лятото. Това е бледо лилаво. Ето вижте колко е сладък. Следващият продукт е на Joya. Това е топ лак, който е цветен топ лак. Очакваме с нетърпение да се завърнат цветните топ лакове и на ДНК. Бомбонено, много е сладък. Бомбонено розов с частици. И слагате го и не се занимавате с лакиране изобщо. С нанасене на цвета. Следващият продукт е една основа, която до момента най-много съм подарявала на курсисти, когато запишат мое обучение. Това е 0010A Lovely и сега ще разберете причината за това. Вижте колко е хубав. Направо, наживо много яко блести. Наистина камерата дори не може да улови и 1/10 от красивия му цвят. Също любим продукт 0010 Wonderful. Бледо лилаво с частици. 0037A Supreme. Телесно с точки в бяло и черно. Много интересен, но за мен по-скоро е есенно. Faithful. Много полезна цветна база, защото в моментите, когато искат плътно бяло, знаете колко е капризно за нанасене плътното бяло, а това ви спестява наистина много работа. Знаете ли си как започнах и как е сега? А днес съм чистила основно бюрата. И ще ви споделя снимка, част от това какво беше днес. След това как го изчистих и след това сега какво се случва. Но така е, няма начин. Когато се работи, се получава и да има такива моменти. Това беше от днешният анбоксинг. Като цяло искам да апелирам всички вас да отправяте запитвания относно продуктите. Понеже ако не питате, ние няма как да ви съдействаме, няма как да ви помогнем като инструктори на ДНК, освен аз и моите колежки. Отново напомням, ако искате да се възползвате от отстъпка и да използвате цялата продуктова гама на ДНК, на Joya, на Duoti, които предлагат инструменти, уреди, можете да влезете в сайта на Еленар. Това ми харесва, че мога да си заредя от всичко буквално, което ми е нужно. Така че възползвайте се от EV10. Работя с марката вече над 2 години. За мен тя се е доказала не само като марка, а и като идея, какво стои за самия бранд. Самата идея за момента напълно покрива това, което аз мисля за професията, за сферата, за отношението, за взаимодействието между хората. Така че бранда ДНК ме спечели не само с неговите продукти, не само с визията. Сега ще ви споделя нещо много интересно. Когато за първи път видях марката, я видях в социалните мрежи и излизаха едни такива красиви клипове, знаете какви са, които са насочени към продажба на даден продукт. И аз виждах всички тия бутилчици, кутийки и са толкова красиви на цвят, толкова бомбонени, толкова сладички. И аз ги гледах и тогава бях в миналия салон, където работихме. Стоях отвън на масичката и една приятелка дойде да я направя и след маникюра стоим и си говорим и показвам, викам, виж тази марка, много искам да работя с тази марка, много ми харесват. Знам точно какви са продуктите като свойство, как ще работя с тях, дали ще работя лесно или не, но мен ми харесваше супер много визията. Това на първо четене много ме спечели.
И се казах, много искам да работя с тази марка, много искам да работя с тази марка. И след години какво се оказва, че аз съм инструктор на марката. И това е още едно доказателство, че нашите мисли могат да се визуализират и да се материализират. Така че внимавайте какво си пожелавате, защото наистина може да се сбъдне. Да, разбира се, от това да го желая, докато се случи, мина може би година и половина, но въпреки това получих предложение да бъда част от инструкторите на ДНК. Между другото, също интересен факт, инструктори на ДНК има единствено в Украйна и в България, което е голяма чест за нас, инструкторите. И нали знаете, колкото сме по-малко, толкова сме по-бутикови. Така че използвайте ни по правилния начин. Защото ние може да ви помогнем. Може да ви въведем в самата марка, можете да дойдете и на място в академията, ако имате въпроси, ако искате да направим някакъв мини семинар за това как се използват, как се прилагат продуктите. Добре сте дошли, разбира се, ще оговорим, може да оговорим дати, защото наистина всеки продукт си има специфики и не го ли използвате по правилния начин, може да се наложи вие да работите за него, а не продукта да работи за вас. Гледайте да търсите улеснението, да намирате подходящите продукти, независимо дали са на ДНК или на друга марка. Изпробвайте, нека да ви консултират, да ви обяснят как да си изпробвате продуктите, на каква нокътна плочка, какъв продукт да сложите. Наистина да ви бъдат улеснение в работата и да бъде удоволствие да работите с тях. Сега разполагаме с много голямо количество от изобилие и разнообразие и направо е грях, ако не го прилагаме и не си улесняваме работа като маникюристи. Това беше от днешният анбоксинг и до следващи видеа. Харесайте това видео, може да го споделите на вашата маникюристка или на ваша приятелка, която също е маникюристка, или на някоя приятелка, която е любител, но иска да се занимава с това. До скоро!